Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Картилазин – бъди активен. Ушиба – монтаж по всяко време. Силата.com Лимоарт – ежедневният лукс. Златарница Песпа. Рекламна агенция Емарт. Имам идея! Имам идея! Имам идея! Имам идея! Фариформ USA вече в България. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Здравейте, фитнес маниаци, уважаеми зрители на предаването Фитнес Мания и телевизия МСАТ. Днес ще имате възможността да видите най-страхотното шоу, което е направено в България в сферата на свободните двубои. Ще усетите силния адреналин, тестостерон и парчета от зъби, кръв, ногти във вашия екран. Обявяваме само след броени секунди. Първи раунд! Емил Казаков срещу Драгомир Драгиев. София срещу Асеноград. Победителя тази вечер е Емил Казаков от София Стил Бокиро! Започваме втория двубой от червения ъгъл. Представителя на Стил Кудо Николай Парчев от Пловдив! Срещу Росен Димитров, София, джудо, самбо, 84 кг! Подираме победителя във втория двобой. Росен Димитров, София, джудо, самбо, 84 кг. Вече имаме готовност за третата среща, а тя е между Мирослав Пашов от Стара Загора, Стил Кудо в червения ъгъл. Срещу Илия Пехливанов, Пловдив, Стил Кикбокс, 60 кг. Начало на първи раунд! Завърши победител от Пловдив Илия Петливанов! Дами и господа! Здравейте, пловдивци! Дошъл съм тук да защитя великотърновски отбор, синята кръв, моя приятел Стъкито. Искам да ги захапи като питбол и да ги сгъди като питон. Янко Колев от София! Синия ъгъл, дами и господа! Let's go!
Край на първа, на четвърта среща тази вечер. Looking back at some dead world that looks so mean. Offices and mountains that they mean for you. Dazzlements of accidents rejoice their doom. Every carry spinning round the golden moon. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.